5 забранени неща по време на бременност, за които ме питате най-често като нутриционист. Като бременна жена за трети път и като нутриционист по професия, ще кажа нещо, което не е много популярно. Няма нищо забранено по време на бременност. Номер 1. Кафето. Може спокойно си спите едно еспресо или 2 по-слаби кафенца, разредени с мляко. Това няма да ви навреди по никакъв начин. Моят съвет е да не е на празен стомах. Аз лично, спирайки цигарите, спрях кафето, защото толкова е без цигари. Няма смисъл. Номер 2. Сушито. Проблема не е самото суши, проблема е суровата риба, с която се прави. И моят съвет е или да си хапвате вегетарианско суши, или ако много обичате суши, просто си го правете вкъщи. Но много важно е обработката на самата сурова риба при замразяване на минус 20 градуса за около 24-48 часа. Убива всички паразити и става безопасна за хапване. Номер 3. Сиренцата. Няма проблем да си хапвате сирене, кашкавал, стига да не са от меките, като бри, камемберт, мунгозола. Причината е, защото те са непастеризирани и има риск да съдържат бактерията листерия, която е опасна по време на бременност, така че просто ги избягвайте. Номер 4. Яйчица. Яйцата са супер храна и в никакъв случай не трябва да ги избягвате. Напротив, просто трябва да са добре сварени, така че за хората, които ги обичат рохки, ще трябва да преглътнете малко за определен период и да си ги хапвате добре сварени или добре спържени. Сладичкото. Хапвайте си, ви хора, няма проблем. Хапвайте си, стига да не е пак на гладен стомах и стига да не прекалявате, нали? Едно парченце торта за десерт не е цялата торта. Няма проблем. Въпросът е да не се прекалява. И както във всичко, баланс. Баланс е ключът. Бременността не е болест и не изисква наказателен режим, така че не си причинявайте излишен стрес. Хапвайте си, както си хапвате и до сега. Не се лишавайте от любимите си неща. Просто бъдете с една идея по-внимателни. Има и много бременни, които така или иначе имат проблем с киселини, повръщане. Слушайте тялото си, то ще ви каже какво е окей да си хапвате и какво не. И яще това, което ви понася, за да се чувствате по-добре. Интересно ще ми е да разбера вие кое от забранените неща супер много ви се яде по време на бременността.